Здравейте хора, аз съм Георги Недялков. Аз съм Александър Иванов. Аз съм Журака БГ. Аз съм Алекс БГ. И днес ще снимаме на CS. Уроци. Да, ще правим някакви уроци. В кой сервер? В първи, в който намерих. Ако искате да играете с мен, дайте скайпа под коментари. И също така, ако искате да играете в този сервер, ще ви дам IP-то. Ще го има отдолу по това. Този много як. Какъв да влезна? Ай, такъв. Само пусни малко звук да чуват. Какво да чуват? Или песи. Добре, със звук. Принципно си играя със звук. Само това ще ви кажа, ама малко ще е. То така не е нормално. Аз ще играя със емката. А да, песи пари. На ярк ли играм? Не знам. Не, на ярк. Човек! Дайка. Тихо да, Алекс. Е, така се играе, хора. Да, видяхте. Сега бе. Това ми е само началото. Да. Чакайте малко. Тук съм и отново останах само аз. Не съм само аз, извинявам. Убиха ги. Кой убиха тебе? Пак ли ти? Той е много як сервер на кефи. Това е бъгнато обаче. Що? Защото не можеш да качваш. Ма не го уби. Да. Така се играе, малко по-предпазливо. Ама киловете ги цепи. Трябва да научите мапа, но това е да дъс две. Ние тук сега тази игра мислим да се редуваме, защото аз не съм си вкъщи. И така че само аз да си кажа, аз играя по-зле от него. Редуваме се на умиране за ориентация, да знаете кой кога играе. Как ме уби? Headshot. И арт играете. Това е Алекс. Аз питах. И що му отивна там? Не знам. Те са ги стрепали, а не. Тунга ги. Майко, той се криеше в дървото. Това бях аз. Това съм аз. Журака БГ. Ще го изгледам. Така. Може. Ако нацеля някой, леле. Бялата смърт. Как го наричаме ние? Хечо. Ще мина от другите. Защото тук не ти да бъде. И пак си купих този снайпер.
Ширате се. Само да уточним, че този сървър след като минат празниците, нали, зима, нали, може да го няма, не се знае. Не, може да няма такъв самия мап, може да не е такъв. Да, може да не е зима, с подаръци и такива глупости, където са дясно. Но пък така е доста добре с подаръци с такива. Защото, ето, например, ето, виждате, само се скри при дървото и никой да не ме намери. Ето сега, примерно, аз играя с снайпер. И сега останах сам. Дай ми това. Е, така се препичваме. Ето, той не ме видя. Пишем. Мале, те ни взеха идването. Вземи то! Ай, какво си взега, е? Бат, аз не съм се съгласяла за яд. Да. Аз много Това беше Алекс. Искам само да видя нещо. Бат, арена не спавам. Това място? Нямаме вече. Ма това за днес? А тук гледаме ни глупости. Това е брат ми, го чуете. Този клип няма да бъде много дълг, пак ще е 10 минути. Алекс, аре, нема ли си? Здравейте, отново. Извинете за прекъсването. Мале. Нямаше как. Пак ли, бе? Какво? Еми ти такова оръжие си избираш. Натискам 3. Еми то това е 3. А кое беше М-ката, нали? Нали ти беше 3 последния пътика? Нека ще умирам да е бързо. Сега ще виж, че си взема двойка. Не, не ще си взема, че е по-яко. Галюто, много по-добро. И тук няма яко. Ще прецакам видеото, но ще спокойно бъде. Извинете, това беше брат ми. Сега Алекс като умре, това ще бъде това видео. Ако искате още видео, пишете в коментарите на какво да снимам. Имам много игри, не много. Прототайп, Battlefield 2, тази, нали, Minecraft, още Wizard 101 има GTA 4. Да. Има Half-Life. Да. Две. Е така. Още един пъти. На мен не ми трябва. Ако мисля, че се справиш с 60 патрона. Ще види, че...
Ами. Бихме ли? Да, ти си го махай. Това ще бъде за този клип, хора. Довиждане от мен. И от мен. Аз бях Журака БГ. Аз бях Алекс БГ. До скоро.